Красен лидер. Окей. И всеки един от вас ще чуе неговата лична история. Заповядай, Тео. Кате, благодаря ти. Благодаря ти за хубавите думи и за представянето. Здравейте от мен. Здравейте. Радвам се да сме тази вечер заедно. За мен е истинска чест, удоволствие и привилегия да бъда поканен сред вас и да разкажа моята лична история. Надявам се всеки да си вземе по нещо от това, което ще чуете днес. Винаги съм знаел, че историите са много така докосващи и вдъхновяващи, защото в крайна сметка нашия бизнес е свързан с най-вече с хора. И аз лично, когато съм чувал истории, за мен това е било момент, в който или съм се вдъхновявал, или съм се мотивирал и винаги съм се взимал по нещо. Защото в тези истории виждаме, че един обикновен човек постига нещо, някакъв резултат. Така че сега аз ще споделя екрана и ще ви запозная със себе си, защото много от вас не ме познават. Сигурен съм, може да сте ме виждали. Ще разкажа повече за мен самия, как съм започнал. След това вече който от вас има интерес, някакви въпроси, така че ще бъде отворено и може да задавате вашите въпроси. Така още веднъж искрени благодарности на Катина за поканата. Ние с нея се познаваме от много години и тя също е един лидер, който е вдъхновение за много хора. Всеки един лидер може да бъде вдъхновение за много хора, защото лидера е там не по случайност, не по късмет, а защото е взел някакво решение, действал е, дал е всичко от себе си, провалял се е най-вероятно много пъти и затова е написал своята история. Казвам се Теодор Недялков. Моето мото е вярата и действието се ключат към успеха. Ще ви кажа нещо, което може би го споделям винаги, когато разказвам своята история. Когато започнах, аз постигнах джуниор менеджер на първия месец и точно тогава имаше едно голямо събитие и ме изкараха отвън на сцената, за да не поздравят. И ме попитаха, добре, как го направи? И аз тогава си казах не знам, наистина аз не знаех какво да отговоря. И просто казах, действайте смело напред и действайте без много да мислите. Аз така правя, действам без много да мисля. И в годините разбрах, че тези две неща могат да доведат човек до успеха, който желая. Да вярва в себе си, да вярва в мечтите си, да вярва в компанията, в продуктите, в бизнеса и да действа. Защото пък колкото и да вярваш, ако не действаш, не се получава и колкото да действаш и не вярваш, пак не се получава. Затова трябва да има една такава комбинация между двете. Ще ви разкажа откъде идвам всъщност, къде съм роден. Аз съм роден в Бургас. Много набързо ще мина през кратката си история. Това, което ще ви покажа днес е нещо, което аз живея, аз съм живял, преживял и всъщност по-важно е акцента с LR, каква е промяната. Какво всеки може да постигне в LR. Естествено, има много по-големи върхове и висини, които всички ние искаме и работим и се стремим, да сме живи и здрави. Всеки ще достигне до там, докъдето може и иска. Но е важното в днешната среща да извлечете едно единствено ключово нещо, че всеки човек, независимо от професията си, с LR може да сбъдне много мечти. Така, моята история започва от Бургас. Роден съм там, играех футбол, живеех на морето, тренирах, има голяма мечта да стана футболист, но някъде там в годините, признавам си, се отказах от своята мечта, защото
приех най-лошото нещо и това е хорското мнение. В България има една такава мантра, която се предава през всичките години, откакто аз се помня. Тогава не бях осъзнат за това нещо. Мантрата е, че в България нищо не става, в България трябва да имаш връзки, в България успяват само тези, които са връзкари и така нататък и така нататък. И тогава нямаше човека, нямаше ментора, без значение който и да е той, да ти каже, ей, можеш, нали, давай напред, не дей да вярваш в това, промени си мисленето и някъде там и аз спрях по този път. Много мечтаях да стана футболист. Живота ми минаваше през а, футбола, без значение дали ще играя на плажа, на тренировка, в училище, пред блока. Дойде момента в казармата, като постъпих, взеха ме в казармата, това съм аз отляво, и в казармата пък осъзнах нещо много ценно. Там разбрах всъщност колко ценя своето лично време. Личното време, изобщо времето като цяло е най-ценен ресурс. Там осъзнах, че съм затворен, че не разполагам със себе си, не разполага с времето си и стоя против своята воля. Нима много хора не се чувстват по този начин и в своята работа, в живота като цяло. Бих казал, че е точно така. Ако човек наистина осъзнае колко е ценно времето, ще промени много неща в своя живот. Времето е най-ценен ресурс. Ходих по лагери, после обаче се наложи, след като се отказах да постъпя, да си търся работа и всъщност аз никога не съм се представил, че ще работя нещо и трябваше да се намеря някаква работа. Каква? В Бургас, морските, знаете, морската школа, минаваме през Слънчев бряг и аз като повечето хора не бях сервитьор или барман, а бях пико. Отидох, намерих се работа. Знаете ли как се намерих тази работа? Първо, един мой роднина ме уреди в един хотел, който хотел аз много бързо осъзнах, че там няма да изкарвам пари. Нали, това е кратката версия. И реших да тръгна от хотел на хотел или от врата на врата. Чуках на всеки хотел, питах за работа, питах дали търсят някакви хора. Представете си, много хора се притесняват да попитат човека на улицата колко е часът. Трябва наистина да надскочиш своите предразсъдъци и комплекси, за да можеш да тръгнеш от врата на врата, да търсиш работа, да продаваш нещо или каквото и да е. Всъщност, аз в този момент продавах себе си, исках да си намеря работа. И си намерих работа. Между другото, работата първите една-две години беше така приятна, изкарвах много добри пари. Сбъднах една своя мечта, купих си лична кола. За мен това беше най-голямата мечта в живота, да имам лична кола. И работих по 12, 14, 16 часа, за да изкарвам повече пари, бакшиш и така нататък. Но един път седя и си мисля, добре де, аз не съм роден за това нещо. Вътрешно го усещам. Това не е моята мечта. Това не е моят живот, който аз искам. Искам да бъда от другата страна на барикадата. Там, където хората идват, някой ги посреща, ти даваш бакшиш, настанявате, паркират ти колата и така нататък. И си казах, време е за промяна. Аз трябва да променя нещо. Илюзията там е, че в Слънчев бряг, когато работех, изкарвах много добри пари за това време и си казвах, защо да работя зимата, като аз тези пари, които ще вземам като заплата, ги изкарвам за 2-3 дена, пък някой път може да са и за един ден. Така. Но в крайна сметка взех решение да променя нещо и това е да се преместя в София. Дойдох в София, изглеждах така по този начин, това е втория ми автомобил. Вече този автомобил беше с екстри, ел стъкла, аербеци, климатици, голф тройка, дизел. Бях много щастлив, докарах си го лично сам от Германия, карах 22 часа, смятате какъв ентусиазъм, без да спра, само спирах, зареждах, да хапна, нито спа, нито си почивам, просто ентусиазиран, че имам такъв автомобил. Ето такива мечти съм си имал. Живота ми беше малко тип бухемски, излизах по заведения, общо взето така живеех, ходих, забавлявах се, бях супер социален, но всъщност социалният ми живот беше на повърхността. Знаете, хора за маса много и когато дойде момента да правиш нещо по-сериозно, тогава разбираш, че толкова много хора
няма файда от тях. Но всъщност контактите наистина са много важно нещо. И си казах, окей, работих в един магазин, когато идох в София за дрехи. Пак си търсих работа от човек на човек. Не ми харесваше тази работа. Просто се побърквах. Стоях в този магазин, стоях по 10 часа, продавах дрехи, идваха хора, същите хора от Слънчев бряг, които обслужвах там, идваха в магазина и пак същото нещо. И си казах, добре, аз искам да бъда от другата страна, този, който влиза в магазина. И гледам и викам, добре, тези хора какво работят, че през деня идват си в магазина, идват си в заведението, защото до нас имаше заведение. И просто постоянно си задавах въпроси, търсих възможности. И там се запознах с един клиент на магазина, исках да правя, имах две идеи за бизнес, уж нали, той нещо да ми съдейства, обаче дойде 2008 година кризата и нищо не се получи. Тогава той ми предложи работа. И аз приех в фирма за месо. Нито разбирах какво е бут, какво е плешка, никаква представа нямах, но ми предложи супер добри условия, много добра заплата, добър висок стандарт за наемен работник, лична кола, такава служебна кола, служебен телефон и аз приех. Нищо не разбирах. Нищо. Нямах никаква представа. Работих около 2 години, но окей. Служебна кола, телефон, добра заплата, но свобода няма. Не разполагаш с времето. С това, което ви казах, какво осъзнах аз по време на казармата, че най-важното нещо за мен е свободата. Да имам личното си време, да разполагам с времето си, да мога да правя това, което на мен ми харесва, да си ходя по хобитата, да срещам с близките си или там с хората, които харесвам, да правя просто нещата, които на мен ми доставят удоволствие. Но в тази работа това нещо го нямаше. И тогава, някъде там, по пътя, кратката версия ще ви разкажа, 3 пъти Елар идваше до мен. Това е много ключов момент за всеки един от вас да разбере, защото, примерно, може би със сигурност има нови партньори тук. Знам с какво се сблъсквате. Знам, че най-трудното нещо ви е да преминете през отказите на хората. Знам, че това нещо много ви събаря, ви боли. Знам, че 99,9 от хората, които започват в Елар, се отказват именно защото някой им отказва. Всичко това го знам. 3 пъти отказвах Елар и то категорично. И днес, след толкова години, аз съм тук пред вас и разказвам своята история. Не е ли ирония на съдбата това? Не е ли някакъв вид парадокс? Всичко си има смисъл и Божия план никой не може да го промени. Затова това, което мога да отправя като едно послание, никога не затваряйте вратата към човек, който ви е отказал Елар, защото утре той може да бъде следващия ви лидер. И никога не позволявайте да се откажете, защото някой си Теодор ви е отказал, а вие трябва да следвате вашите мечти и това, което вие искате. Как стигнах до Елар? Дойде една моя позната, предложи ми много готин там, тя дори не знам дали ми каза думата бизнес, просто това, което разбрах, беше каталог, продукти и дистрибуция, нали, да ходя да продавам продуктите. Но дали това беше Елар? След това втори човек ми предложи, Росен Димитров, мой спонсор, той ми предложи и аз оттам му казах, о, Елар, не, ме са ми предлагали, въобще не ме занимай с тези глупости. Няма смисъл, нямам време, пък аз лежа на дивана. Трети човек ми предлага от Пловдив едно момиче, с което също трябваше да правим бизнес. Обажда ми се по телефона, Тео, имам много добра бизнес идея и аз викам, давай, нали знаеш, аз съм отворен, аз търся промяна в живота, търся нещо, с което да промени живота си. Стана въпрос по телефона за Елар, о, не ме занимавай, бе ми го предлагаха и така нататък. Защо? Защото в моята представа Елар беше каталог, продукти, продажби, едва ли не трябва да обикалям от врата на врата и всъщност не го чувствах. Дали е лесен пътя? Дали е труден пътя? Дали правилен избор или грешен избор, никой не знае. Никой не знае, защото единствено можеш да разбереш, когато тръгнеш по пътя. Как мога да знам аз дали Елар е лесен път или труден път? Как мога да знам дали е грешен или правилен избор? Единството, което последвах е сърцето си. Седнах тогава, когато ме освободиха от работа, 2011 година, тогавашният ми шеф, с който много се уважавам до ден днешен, извика ми и ми каза, че от 1 август съм без работа. На 1 август аз си имам рожден ден
И от 1 август това беше най-добрият подарък за мен в живота ми. Тогава всъщност аз останах безработен. И аз се отворих, ето събитие в живота, което те кара ти да потърсиш отново някакви възможности. Първата мисъл беше Елар. Обадих се на Ива и казах, я ми разкажи сега за Елар. Нали? Беше ми обяснявала нещо. Нямаше шеф, не знам си какво и така нататък. Защото аз винаги съм търсил нещо, с което да нямам шеф и да имам свободно време. Тя ми каза, о, не, аз съм само потребител, затова ще те свържа с човек, който вече е успешен, лидер и така печели пари, кара кола и там Мерцедес. Аз викам, моля, какъв Мерцедес? Нали? Аз не знаех до тогава нито за Мерцедес, нито за коли. Веднага се срещнах след това с Росен. Той ме покани, всъщност Ива ме закара на един семинар на живо. Аз викам, о, няма да остана тук, не ми се стои въобще в този семинар, ще вляза само от уважение и на половината семинар си тръгвам. Така казах на Росен още преди семинара. Той вика, добре. Аз влезнах и си тръгнах по време на половината семинара, защото просто не ми се стоеше да стоя да слушам. Аз казах, ще пробвам. После бяхме на кафе, подписа, той ми направи презентация, аз подписах молбата и така започна моето пътешествие с Елар. Бяхме в мола, подписах се, започнах бизнес, без да го осъзнавам, с паста за зъби, с шампуан 2 в 1 за коса и тяло, с серията Aloe Vera крем за лице, аптечката, Старбокса, лосьон за тяло. Виждате ги продуктите си тук са написани. И така, без аз да разбирам, взех си продукти и започнах своята промяна. Какво се случи ли? Защо съм сложил тази снимка? Тя е много ключова. Преди да ми е дошъл пакет, аз отидох на концерт на Бон Джови в Букурещ. Ентусиазиран разправях на всички как ще караме мерцедеси, как ще печелим пари, как ще правим бизнес, как това, как това. И всички хора там, знаете ли какво ми казаха? Ти лут ли си? Ти си се побъркал, тебе те зарибява тук, ме са ме зарибявали. Всичките тези неща, познати ли са ви? Най-вероятно и на вас са ви познати. Най-вероятно сте ги чували много пъти. Ако не сте ги чували, значи имате проблем. Значи не сте разказали на никой. Обаче ако разказвате за Елар, ще ги чуете, винаги ще ги чувате. И аз викам, бе, тези хора за какво ми говорят така? Нали? Аз им съм толкова надъхан и им обяснявам. Прибрах се, Comedy? взех си пакета. След като си взех пакета, отворих си продуктите и си казах, добре, бе, защо хората ми обясняват, че това е било пирамида? Обаждаха ми се по телефона, дори било пирамида, било измама, не знам си какво. И аз си отворих продукти и помня едно нещо от презентацията. Всички сме клиенти, ще бъдем клиенти до края на живота си и ще ползваме продукти. И тогава все пак имам, имам така себеоценката, че аз съм един средно интелигентен човек, задавайки си елементарни въпроси за живота, си казах, добре де, аз нали ползвам паста за зъби, тя ми е в банята, нали ползвам шампуан, той ми е в банята, нали ползвам лосьон за тяло. И всъщност аз имам същите продукти, просто на друга марка. Къде е толкова тази измама, за която ми говореха всички? Имате преди, че тогава нямаше социални мрежи, нямаше TikTok, Instagram, YouTube. Там трябва да чакаш цял месец да отидеш на семинар, за да видиш някой друг. Не само този, който ти е представил идеята на кафе. И тогава си казаха, тези хора нещо не са в час. На 1 август аз бях на обучение. Вместо да празнувам, аз бях на обучение. И тогава чух притчата за глухото жабче, сигурно не знаете. Много ме докосна тая притча и си казах, добре, тогава ще бъда глухото жабче. Затварям си, запушвам си ушите и оттам започвам да информирам абсолютно всеки човек. Искам да разкажа на всеки човек за тази идея. Не вярвах, признавам се, аз не вярвах и исках доказателство, че тази система работи. Първият бонус дойде още когато бях в... Аз се подписах молбата юли месец, 7 юли мисля, че беше, но до края на юли аз не съм правил нищо, просто регистрирах едно момиче и имах бонус 8 лева 80 стотинки. На 1 август, както ви казах, бях на обучение и тогава всъщност казах, започвам, вече нали съм безработен, започвам и
трябва да успея и да постигна това, което другите са постигнали. Взех това колело на заем, започнах да обикалям и да разказвам на всички. Когато ходих на семинари на обучение пред хотела, хората си бяха а, паркирали партньори. Volkswagen Polo, имаше Mercedes и аз стоя и гледам, викам, леле, много искам и аз един ден това и аз да го имам. И просто в тези обучения и семинари ми се набиваше едно нещо в моето съзнание, че всеки човек може да успее в ЛР. Че това нещо е достъпно за всеки. Какво се зависи от мен? Просто се науча да карам това средство, наречено ЛР. Ако аз не мога да карам колело, моята задача е да се науча да го карам, а не да казвам, аз не мога да карам колело, отказвам се. И така, на 1 август, всъщност, това беше, затова си го боря първи Но, месец в бизнеса, първи месец в бизнеса, аз а, взех решение да започна LR като основен бизнес. Това беше 1 август. Моята лична цел беше никога повече да не се връщам на работа. Какво правих ли? Направих си първо списъка с имена, нещо, което днешните партньори всички пренебрегват. Първото нещо, което направих е списъка с имена. 131 човека в един тефтер. И информирах абсолютно всички хора. Постоянно правих срещи. Правил съм по 6 срещи на ден с колелото. По 6 срещи на ден. 40 градуса жега. Обикалях. Разказвах на всеки. Елар, какъв бизнес е, каква идея. Обаждам се на хората, какво правиш? Той вика, бачкам, стига си бачкал, викам, открих уникална възможност, давай да правим бизнес. Той, какъв бизнес, какво ти стана? Викам, идва на кафе, ще разказвам. И хората идват на кафе, разбирате ли, аз само с този ентусиазъм ги палих. Но нека да върна лентата назад малко. Да не си мисли, че от първия миг хората идваха на кафе с мен. Още в самото начало никой не искаше да дойде на среща. Знаете ли защо? Защото разказвах. Разказвах им за Мерцедесите, разказвах им за Алоe Vera, че има продукти, разказвах им за компанията, за каталозите и никой не искаше да дойде на среща. И после просто разбрах, че трябва да бъда много добър в заинтригуването и реално, когато се научих да заинтригувам, а то стана много бързо, защото той бизнес е много, как бих казал, не е висша математика. Ти трябва да научиш 5 фрази, които просто да ги отработиш и да ги имплементираш в своя словоред и в своя изказ и оттам нататък нещата вече вървят много по-лесно. И още в първия месец аз влезнах в младши менеджер. Тогава имаше награда за бърз старт на 11%, даваха фотоапарат, или камера. И аз избрах фотоапарат. Ето това е моят личен фотоапарат. Още тук в шкафа си го пазя. Просто това е един сантимент за онея времена. И първата ми награда се елар. Защо? Защото аз не вярвах, че тази система работи. Хората ми обясняваха, аз правих срещи, хората ми обясняваха, че това нещо не е реално, че това в България няма да стане, че това е пълна измама, че компанията утре няма да я има, че тази компания не съществува, че тези продукти се произвеждали в някакъв гараж, че тези продукти били втора употреба, че не знам с какво. Всички тези неща съм ги чувал. И аз към тези хора, луди ли са? И обяснявам на следващия, на следващия, на следващия, на следващия. И за мен беше цел тази чанта, която държа, защото имахме едни бизнес чанти, такива от LR, си бях купил, вътре са материалите, един път завинаги да я сложа в багажника на Volkswagen Polo, а не да обикалям с колелото, защото наистина бях свалил 7-8 кг и исках просто да покажа на всички, че това е възможно. Тогава, още първия месец влезнах в квалификация за Volkswagen Polo, тогава имаше на Junior Manager, получих тази награда и бонусът ми беше 331 лева. Това е един добър бонус за младши менеджер. Сега искам да ви попитам, напишете в чата в сегашния вариант колко е трябвало да получа на това ниво? Само да светна лампите. Вие може да напишете представяне. Тези от вас, които знаят, тези от вас, които знаят, веднага ще знаят колко пари ще трябва да получа в сегашния
в сегашния вариант на маркетинг плана на компанията. И това е така наречения Fast Track. После ще ви да виждам, че коментирате, за което съм ви благодарен. Това е така наречения Fast Track. Забележете силата на Fast Track, скъпи партньори. Много е важно сега всеки да осъзнае. Аз съм взел 330 лева. Компанията в Fast Track все едно трябва да ми даде още 270 от себе си да ми доплати, за да взема 600 лева. Знаете ли още 270 лева колко добре ще да ми бъдат в ония времена, в които аз бях под наем на квартира, нямам работа, нямам заплата, нямам телефон, нямам кола, едно колело съм взел, ям каквото ми дойде и всъщност за мен тези пари ще да бъдат жизненно важни. 270 лева. Ето това е Fast Track. Fast Track е уникална програма. За бизнес трака да не говорим. Така. Освен това, фотоапарата, фотоапарата е ясен. Искам нещо много важно да подчертая, което сигурен съм, че всички вие, които сте от една, две, три години, 5 години партньори, а, не можете да си представите. За да станеш джуниор менеджер, примерно аз съм го направил с 20 човека в мрежа. В момента 20 човека, с 20 човека, с големи пакети, може да станеш орга лидер. Или пък сега да станеш джуниор менеджер, може да станеш с двама души. Ти взимаш едно MetaPro, двама души, MetaPro, 600 лева от LR. Разбирате ли в какви различни времена живеем? Това са различни галактики на бизнеса. За да станеш джуниор менеджер, аз съм правил всеки ден срещи като луд. Всеки ден съм имал над 30 срещи, за да стана джуниор менеджер. Сега човек може да го направи с точно двама души. Ето това е силата на Fast Track. Първото ми събитие в Гърция, когато отидох, представяне на бижута, виждате, това е мой приятел Димитър Рудев, който и до ден днешен е партньор в LR. Другите две партньорки вече ги няма. Аз имах няколко души, организирах си ги и отидохме, поех отговорност, намерих кола, няма кола, взех кола назаем. Едното момиче приятели, взех от него колата и отидохме в Солун за да отидем на това събитие. И всъщност тогава още разбирах, че LR не е лотария, не е нещо, което да спечелиш сега, днеска. LR е изграждане. Изграждане на себе си като личност, като лидер, с лидерски качества, дори да нямаш титла. Ти да поемаш отговорност за тези двама, трима, петима души или само един човек. Да, да да поемаш отговорност като лидер още преди да си станал лидер. Тогава се става лидер. Да поемеш отговорност да изграждаш този бизнес, а не да спечелиш 600 лева. Това е един бизнес, който се изгражда. Както Айфеловата кула се е строила и днес всички хора да я виждат, ама те се е строили дълго време, по същия начин е и нашия бизнес. Така че, ако вашата нагласа е да спечелите, да спечелите днес, а не за винаги, бих казал, че това е губеща нагласа и неправилна нагласа. Ще се откажете много бързо. Но ако вашата нагласа е и го разберете много бързо, че това е изграждане на умения, качества, на хора, на екип, това е наистина един дълъг път, който да отекне във вечността, тогава ще спечелите за винаги. Това е първото ми събитие голямо в Атина. Тук съм джуниор менеджер. А, бяхме пътувахме до Атина. За първи път присъствам на такъв тип годишен бал. И там видях как върчиха едно бяло Порше. Не може да повярвам на очите си и си казах, пак ви казвам, аз ви връщам едни 14 години назад. Тогава нямаше социални мрежи. България нямаше такива коли, както сега, толкова много Мерцедес и всякакви видове. Това да вземеш кола тогава беше нещо наистина велико. И гледам, и гледам някакво Порше и си казвам, добре, бе, от една паста за зъби този човек е стигнал до Порше, нали? Образно казано. Влезнах в Поршето, снимах се и надъхах се и викам, мале,
Абе, искам и аз съм на тази сцена, бе. Това е нещо наистина изживяване, което никъде го няма. И запомнете това изречение. Искам и аз съм на тази сцена. Просто го запомнете. И прибрах се в София тогава. Аз бях джуниор менеджер и до края на декември, до края на месеца всъщност, след годишния бал, направо аз прескочих титла менеджер и директно отидох на ниво младши лидер на група, GTL. Това е Росен Димитров, с който отпразнувахме тогава, чукнахме се с по една чаша вино, но аз нямах време да празнувам. Аз просто трябваше да ставам и да работя отново и отново, защото това беше само началото. И вижте пак бонуса. 1280 лева. Днес този бонус, това е на петия месец, по Fast Track е 2200 лева. Това са още 1000 лева отгоре, хора. 1000 лева отгоре. Разбирате ли? Разбирате ли силата на Fast Track? Всеки един от вас е важно да се стреми. Ако сте го пропуснали, просто помогнете на други хора да влязат в Fast Track, защото Fast Track е наистина изключителен инструмент. Тогава, нали, аз съм в емоциите, пети месец, не разбирам още какво правя, но разбрах едно нещо. Трябва да имам цел, трябва да имам фокус в моя процес, в моя бизнес и в моята цел. Без да ме интересува кой се е отказал, кой иска, кой не иска. В крайна сметка, живота е такъв. Идват едни хора, други си отиват, трети се отказват, четвърти идват и това е един, нали знаете, срещи и раздели. Фокусът трябва да е в моята цел. Това е моята цел. Да не се връщам повече на работа, да имам автомобил, да съм свободен. Това е най-голямата ми цел. Да печеля добри пари, да пътувам по света и това е, мога да го постигна с LR. Че някой ми е отказал. Окей, това е негово решение. Аз не мога да променя неговото решение, но мога да променя това, да кажа на още 100 човека като него, за да намеря тези, които искат. Да намеря тези, които вярват в това, което вярвам и аз. Защото в началото, като всеки един, може би, партньор, убеждавах моите приятели колко е хубаво, как трябва да започнат, как те не разбират всъщност какво представлява Лари и аз искам да им покажа, че тук наистина могат да сбъднат мечтите си, но те не го виждат. И тогава си казах, защо да влагам тази енергия, вместо да започна да търся хората, които търсят това, което и аз, които вярват в това, което и аз вярвам, да търся тези, които са на вибрацията, на която съм и аз, и така започнах да правя само първи линии, първи линии, първи линии, първи линии, първи линии до ден днешен. В моята глава, ако аз нямам първи линии, все едно не съм свършил работата. Хората, всички ми говореха, че това няма да стане. Смееха ми се, че каква кола ще да ми дадат. Майка ми, майте излъгаха с тази кола. Те майте прецакаха. Абсолютно всички ме надуваха главата, защото моят Volkswagen се забави 9 месеца. Аз влезнах в първи месец, втори месец затвърждаване, това е условието, и аз трети месец вече го чакам. Аз искам да си взема колата, за да мога да я покажа на всички. Трети, четвърти, пети, шести, седми, осми, девети, десети, няма Volkswagen. Няма Volkswagen. Аз съм вече в ниво Team лидер, преди Орга лидер и аз нямам Volkswagen. А на всички обяснявам как тук компанията дава коли. Но всичко си има причина. Смяна на директори, предоговаряне на лизингови условия, другите условия се променят. Това има някакво технологично време. Хванах всичките тези неща. Толкова напирах и исках. И нали знаете, когато напираш и искаш, тогава пък точно не се получава. Трябва да действаш със спокойствие, да не спираш да действаш, да вярваш и да си спокоен. Обаче аз, дай, искам колата, трябва да я покажа на хората. Всички ме питат, къде е колата? Викам, пътува. Къде е колата, бе? Пътува. И всъщност на 11-тия месец беше връчването, връчиха 6 или 7 автомобила Volkswagen, беше наистина голяма еуфория, защото моя Volkswagen наистина много време се забави, но най-хубавото е, че след това хората в моя екип взимаха своите Volkswagen много бързо. Влизат в нивото, до 1, 2, 3 месеца взимаха своите автомобили
И аз го приех като това, че аз да износя и да имам търпението да понеса този товар, нали, този шамар, и другите вече след мен да взимат нещата по-лесно, да взимат колата по-лесно. Та, тук вече съм един месец преди Орга Лидер, но аз тук що взех Volkswagen. Титла JTL, набързо ви минавам просто да ви покажа така моментите, защото в LR признанието е изключително важно нещо и много ценно. Димитрис Белициус, това е един от най-големите хора в компанията, тогава ни връчи титлите в София, пред 1000 души JTL, беше един много важен момент за мене, но по-важна е дясната снимка, вижте я, титла TL, отиваме в Атина една година по-късно и по чудо съм сложил и костюм. Оттам по едно време гледам на екрана изписват моето име, а те изкарват и награждават всички партньори за техните титли. Аз не знам за такова нещо. И помните ли какво ви казах преди малко? Една година по-рано аз си бях пожелал, искам да бъда на тази сцена. Да, не са ми връчили Порше, но аз бях на тази сцена пред 5 или 6 хиляди души, пред които ми връчиха тази титла и за мен това беше един момент, в който аз се почувствах истински, как да кажа, значим, че всичко се струва. Това беше един момент, който после се сетих и си казах, аз си го пожелах преди една година да бъда на тази сцена. И оттам нататък, след това, естествено, няма да ви разказвам всички пътувания, академии, хора. Това са много, много, много. Просто ви казвам, че са много. Искам да наблегна, тук са най-различни академии. На тази снимка долу, вижте, ние сме тук на академия при ЗИС Сахладас, наш спонсор от Гърция. В паузата, вместо да си почивам, аз се обучавах, продължавах да си пиша и да се обучавам. Защото за мен беше много важно аз да ставам все по-добър и по-добър и да се обучавам в това, което правя. И днес съм така. И днес, когато ходя на академии, винаги гледам да черпя максимално много от лидера, който води там. И 22 месеца по-късно, трети, трети автомобил. Втори автомобил, извинявайте. Това е така наречената голямата ми мечта тогава да имам Мерцедес. Тук вече пред 1000 души в японския. Беше невероятно събитие. Тогава Мерцедес се връчваха супер рядко. В България имаше няколко. И еуфорията беше изключителна. Но по-важното искам хора нещо да наблегна. Много малко хора осъзнават един важен ключов момент. За 22 месеца в сфера, в която ти не разбираш нищо, започваш нещо от нулата, за 22 месеца вече имаш втори чисто нов автомобил, признание, свобода и да не кажа, че автомобила е Мерцедес, нали, защото това е също много важно. 22 месеца. Това са, колко са? Няма и 2 години. Няма и 2 години. Къде го има това нещо? Къде? Дойде момент за голямата сцена. Сега, ако вие си мислите, че се притеснявате да говорите пред публика, да правите презентации, уебинари, видеа или каквото и да било, ще ви кажа, че бях един от хората, които това беше голям страх за мен. А, аз мисля, че имах една снимка, но май не съм я сложил. Имах едно събитие в България, киков, на което ме изкараха за първи път през 600 човека да говоря. И там една седмица преди това аз не можех да спа. Не можех да спа, защото толкова много се притеснявах. Какво ще кажа, как ще го кажа и така нататък и така нататък. Бях казал, ще правя всичко. Ще правя по 10 срещи на ден, ако трябва. Ще правя само лични срещи, един по един, но няма да правя семинари и групови срещи. Но ето, че нещата се променят. Защото бях на един семинар на Анастасия Хаджи Георгаки, тя също е наш спонсор от Гърция, още в самото начало и от нея чух едно изречение, което през цялата ми кариера кънти и аз си го следвам и си го казвам на всички хора. Парите са на сцената. И ако искаш ти да печелиш пари,
Ти трябва да излезеш на сцената, трябва да те видят хората, трябва да блеснат прожекторите. Та този момент, който виждате тук, е момент, който никога няма да забравя. Обаждат ми се един ден, аз си карам Volkswagen от Бургас към София, бях в магистрала, никога няма да забравя. Днешната кънтри менеджерка Елена Вълева, тогава тя беше преводач на тогавашния кънтри менеджер Апостол Селевтирил и ми каза: Тео, а, иска да говориш и да споделиш твоята история на успеха в Гърция. Аз бях в задръстване, никога няма да го забравя този момент и викам: Леле, естествено аз пред Елена нищо не казвам, викам: добре или няма проблем. Затворих телефона и ми се подкосиха краката. Ми сега, как ще изляза там? Там са в Христос Вулгариди, Зис Сахладас. Там са хора с Поршета, с Мерцедес, това са успешни хора и така нататък, и така нататък. И, и аз викам: леле, какво ще правя? Но, всъщност, когато дадеш заявка, няма назад. Аз поне съм така. Страх не страх, срам не срам, каквото и да е, казваш и го правиш. Това е мъжката дума, това е мъжкото поведение. Всичко друго го има в изобилие в света. Да кажеш нещо и да не го направиш, да кажеш нещо и да се отметнеш. Излезнах тук, помня, че даже може и в YouTube да имам някъде още този момент, в който говоря. Не помня дори аз, то ми беше бяло петно. Аз гледах те успешни лидери пред мен и аз пред тях да изляза да говоря беше наистина привилегия. Така че в ЛР хората те забелязват и ти дават възможност. Но идва един момент, в който си мислиш, че всичко върви ето така, нагоре, към звездите. Ще покориш целия свят. Ще покориш Вселената, ако щеш. Но идват моментите и на така наречените провали. Така наречените шамари те удрят и то понякога много, много стабилно. А, мен също не ме подминаха и то доста пъти. Ако някой си мисли, че лидерите нямат провали, жестоко се лъжат. Но какво научих? Че всъщност провали наистина няма, а провала ти помага и те учи, за да ти да успееш. Само чрез провала ние учим. И ако постигнеш тази звезда, искаш да постигнеш тази звезда, трябва да минеш през провалите. Трябва да минеш през неща, които да те разкъсат, може би, за да станеш силен, да станеш по-осъзнат, да станеш по-успешен. Тогава ще постигнеш това, което искаш. Хората се отказват много бързо. Сигурен съм, че след една година, ако направим един вебинар, не знам колко души сме вътре, но съм убеден, че поне 30% няма да ги има. Знаете ли защо? Защото някъде там ще се откажете заради нещо. Ще се откажете заради някой, че ви е казал нещо. Ще се откажете, че ви се забавила пратката. Или ЛР ви е объркал аутошипа. Или ви е объркала лоето. Ще се откажете, че 5 човека около вас са ви казали, че това не става. И ще кажете репликата: ми то никой не иска. И ще позволите да се провалите. За мен провала е когато човек се откаже. Всичко останало е уроци. Ти не се проваляш, ти се учиш. И не случайно съм сложил тази картинка, защото ти от провала, тази пропаст към успеха се нарича урок, обучение, осъзнатост. И те са задължителни. Провала и успеха са неизменна част. Те вървят ръка за ръка. Посредствеността е от другата страна. Провала е задължителен. Кой не се е провалил? Кой е спортист? Кой е бизнесмен? Кой е този успешен човек на тая планета Земя, който не се е провалил? Всеки се е провалил. И тогава разбрах всъщност, че моя път е единствен и уникален и вашия път е единствен и уникален. Единственото нещо, което трябва да правим, е да го вървим. Щом сме взели решение, трябва да го вървим. И когато ви е най-трудно, запомнете, просто продължавай напред. Намери силата в себе си, намери своята мотивация,
Своето голямо защо. Защо започнах Елар? А защо да продължа Елар? Имаше от Христос Вулгаридис една реплика, която ми канти в главата винаги. Не какво ще спечелиш с Елар, а какво ще загубиш, ако не започнеш с Елар. Събития, както ви казах, много. Конвенции, балове, в завода съм бил няколко пъти, виждал съм целия производствен процес, виждал съм как се произвеждат нашите продукти, откъде идват, сърцето на Елар. И знаете ли, отидох на петата година. Точно когато постигнах GTL, промениха условията и казаха, академията ще бъде в Атина, няма да бъде вече в Германия. После, когато станах орга лидер, а, ми казаха, ами само за стари, за нови тогава GTL или орга лидер или какви беше, само те могат да отидат. После ми казаха, ами сега ще трябва да постигнеш 30% от оборота, за да отидеш в завода. Някакви такива неща. И аз казах, добре, бе, ще го направя. Искам да отида в този завод, искам да го видя. 5 години говоря за Елар и не бях ходил. И накрая отидох. Видя го и после няколко пъти съм ходил. Хубаво е да отидеш да видиш откъде тръгва всичко. През 2018 получих награда за топ бизнес спонсориране тук в България. Не съм сложил един много ключов момент от моята кариера, когато в Берлин ме изкараха там пък пред абсолютно всички в целия свят ЕЛАР, най-големите успешни лидери и милионери, когато ме наградиха за ОЛ. Така, трети автомобил от ЕЛАР, отново Мерцедес, титлът бронзов лидер на организация 2019. Четвърти автомобил от ЕЛАР и мога да кажа, че ЕЛАР е шанс за промяна. ЕЛАР е нещо, чрез което ние можем да променим себе си. Първо се променяме визуално, както гледате. Това е снимката от Атина, първото събитие от Акропола. Това е една от снимките после, в 10 на години по-късно в Германия. Не 10 на ми 5-6 години по-късно. И всъщност ЕЛАР е шанс ние да променим себе си, да променим мисленето си, да променим визията си, да променим живота си, да променим много неща. И знаете ли кое е най-хубавото? Че това нещо можем да го споделим с много други хора и да им дадем шанс те да направят същото. Защото ние не можем да променим никой, не можем да помогнем на никой, ако той сам не иска. Запомнете го. Никой не може да му помогнеш, ако той сам не иска. Виждате ли, дори изражението ми е променено. Отляво какво е изражението ми и отдясно какво е изражението ми. Това е вътрешна промяна. Нарича се трансформация. Успехът се е за всеки. Това наистина е една много кратка моя история. В крайна сметка няма как да ви разкажа целия си път, защото той е доста дълъг. Имал съм много незабравими моменти, много възходи, много падения, много уроци, моменти, които остават завинаги в моето сърце. Но по-важно е всеки от вас да се вземе за себе си нещо. Едно изречение може да е. Повярвайте, че успехът с Елар е за всеки. Но не всеки е за Елар. Защото не всеки ще поеме отговорност, не всеки ще се учи, не всеки ще постоянства, най-голямата сила е постоянството, но повечето хора ще отлагат. Ще отлагат успеха си, ще отлагат срещите, ще отлагат списъка с имена, ще отлагат заинтригуванията, ще отлагат това, ще отлагат онова, но пък не отлагат да правят всички други неща, които правят в ежедневието си. Това е твоята възможност за по-добър живот. Това е. За мене, ако вие не сте получили по-добра възможност, както аз, в живота си, грабнете я. Грабнете я с цялото си сърце. С, ето тук, наистина, изберете елар със сърцето си, не с разума. Ако правите елар с разум, ще се откажете. Защото има много причини да се откажете. Пак ви казвам, много причини. Обаче, ако изберете елар със сърцето си, ще намерите сила да вървите напред. Не правете елар за пари. Всички обичаме парите и парите са важни. Но правете елар със сърце и душа. Да давате стойност и
да се разширявате, да изграждате, както казахме. Виждате ли колко много? Това са само тимбилдинги, най-различни. Всяка снимка от различен тимбилдинг. И това са няколко тимбилдинги. Много хора има тук, но много хора ги няма. Тези, които са тук, са малцина. Защо? Знаете ли защо? Защото някъде там, както ви казах, са отложили. Някъде там са отказали. Някъде оттам бариерите, които имат, предразсъдъците и страховете са били по-големи от техните цели. Запомнете, колкото по-големи са бариерите, толкова по-малки са целите. Обаче, колкото по-големи са целите, толкова по-малки са бариерите. Затова ние трябва да имаме големи цели. Големи! Дали ще ги постигнеш? Никой не знае. Обаче има и голяма цел. Мечтай и не забравяй да действаш всеки ден, всеки ден, every day, every day. Имаше едно клипче, спомням, един every day, чукан по вратите, те му отказват. Отчаян, обаче every day, всеки ден да правиш нещо за себе си, за твоя успех. Велосипедът вече е измислен. Не го мислете. Следвайте си вашия лидер, вашия спонсор. На първо място, той, що ме е станал лидер, има на какво да ви научи. И второ, той е истински заинтересован вие да успеете. Защото лидерът е заинтересован, така е изграден бизнес с LR. Лидерът е заинтересован ти да успяваш. Следвайте стъпките на вашите спонсори, лидери, за да вървите напред. Много хора в LR изглеждат по този начин комично. Ще си добавят нещо от себе си. Да, няма проблем. Всеки изразява себе си. Естествено, и аз си добавям. Но въпросът е да не изглеждаме по този начин. Да не приначаваме бизнеса и да работим чисто, лоялно и коректно. Това е изключително важно. Защото иначе ще изглеждаме някакси по този начин. Напишете вашата лична история. Напишете и после ме поканете да ви я слушам. Ще бъде радост за мен, защото всеки един от нас има своята лична история. Само трябва да бъде написана. Всеки един от нас може да вдъхнови много хора, но за да се случи това, трябва да извърви този път. Не се притеснявайте от провалите, не се притеснявайте от това, че може би сте в застой, не се притеснявайте от това, че не знаете нещо или не можете нещо, може да се научите или пък може да бъдете по-добри в друго. Всеки има своите силни черти, но най-важното е напишете своята история. Напишете я така, че да излезете с самочувствие и да кажете: аз обичам LR, аз обичам моята компания. Това е един от слоганите I love my company. И във всички академии интернационални, тези, които излизат, накрая завършват с I love my company. Да кажете: аз обичам моята компания, а не ами аз работя тук с една алоe вера или еди какво си, или еди що си. Не, ти си LR, ти си бранда, ти си бранда. Трябва да излезеш точно ето така, здрав, силен, по-силен от всякога, да го заявиш, да заявиш себе си, да заявиш с какво се занимаваш, а не да се срамуваш. Има хора, които се срамуват. И как да кажа на моите близки, че се занимавам с козметика? Значи ти вярваш, че се занимаваш с козметика, защото аз не се занимавам с козметика. Аз се занимавам с бизнес. Аз ползвам козметика. Ама ти ползваш ли козметика? Ползваш. Значи ние правим едно и също. Ти имаш паста, шампуан, душ гел и аз имам паста, шампуан и душ гел. Аз обаче изграждам бизнес и дали ще е с болчета, гайки, тенджери, вилици, лъжици или с продукти, които ще ползваме в ежедневието, не е ли едно и също? Това е бизнес. И ти трябва да имаш самочувствието да излезеш и да кажеш, че ти си елар, че ти правиш този бизнес. Защото това е една супер мощна компания, 40 годишна, която е на пазара, с история, богата история, призната компания, 2015 компания номер едно в Европа. Продуктите са ни отличени толкова пъти с награди за годината. И за иновации и така нататък. Накрая искам само да ви дам един ключ. Не, че не го знаете. Не, че ще ви дам нещо ново. Или пък Катина не ви го е дала. Но въпреки всичко искам и аз да ви го дам от мен. Научете се да се фокусирате в процеса. Не в емоциите, не в хората, не в бъртовчеда си,
Не в приятеля си, не в комшията си, а в процеса. Какъв е процеса? Процеса е да спонсорираме нови партньори всеки месец. Всеки проблем в LR се решава с едно основно действие. Да спонсорираме нови партньори. Без значение кой отказал, кой не. Нали знаете закона за средните стойности? Ако не сте го чели или не сте чели, примерно въпроси и отговори книгата, може да прочетете, но закона за средните стойности гласи така. Ако ти почукаш на 10 врати, примерно 3 няма да ти отворят. 3 ще ти отворят и ще ти тряснат вратата и ще кажат, не ме занимай с твоите глупости. 3 ще отворят, ще те изслушат и ще кажат, не, нямам интерес, благодаря. И една ще каже, искам да си купя. И всъщност, ако ти от тая продажба печелиш 100 лева, означава, че на всяко чукане на врата ти печелиш 10 лева. Това означава, че вие не трябва да се притеснявате да чукате на вратите всеки ден, защото печелите по 10 лева. Това е принцип, дошъл още от продажбите от врата на врата в Америка. По същия начин е в LR. А знаете ли, че в Америка все още има продажби от врата на врата? Защото тези продажби чупят всички рамки в тебе, всички прегради, всички предразсъдъци. Там ти пада пердето. Спомням си преди време, аз взимах мои партньори и сме ходили в други градове. Сега си спомням, в Търново сме ходили и съм им показал как да заговаряме хората по улиците и да ги каним на презентация. Да ги разчупя, да провокирам в тях това, да махнат предразсъдъците си. Днес работим по друг начин. Повечето работим онлайн, това е ясно. Ако нямаш с кого да работиш, спонсорирай нови партньори. Ако някой ти се е отказал, било то кандидат или партньор, или някой твой ключов, който много контакти има и много се разчитал на него, спонсорирай нови партньори. Имаш застой в бизнеса, спонсорирай нови партньори. Имаш развитие в бизнеса, не дей да лежиш и да се радваш, а продължавай да спонсорираш нови партньори. Без значение дали си нов партньор или лидер, спонсорирането е процес, който никога не спира. Никога. Така че спонсорирайте, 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 спонсорирайте. Това е нашата работа. И за финал, най-голямото ми послание, което е, станете професионалисти в LR. Станете професионалисти с самочувствие, с умения, съзнания. Какво означава да бъдем професионалисти? Не да го правим, когато ни е кеф, не да го правим, когато имаме настроение. Не разчитате на настроенията, защото ако разчитате на настроенията, няма да стигнете до никъде. Въпреки настроението си, въпреки емоциите си, въпреки мързела си днес, въпреки липсата на мотивация, разберете, дисциплината побеждава всичко. Самодисциплинирайте се, защото професионалиста е дисциплиниран. Излез и работи и свърши това, което трябва да направиш. Само професионалистите печелят пари. Аматьорите, те не печелят или печелят много малко. Благодаря ви за вниманието. Надявам се по някакъв начин моята история да е достигнала до вас, да е достигнала някъде там вътре в вашата душа и сърце, за да може това нещо, това малко нещо да отключи потенциала ви и да вървите напред с пълна пара. Сега спирам споделянето. Ако имате въпроси, с удоволствие бих отговорил на вашите въпроси. Нека първо аз да добавя. Много сърдечни благодарности, че днес прие поканата и отдели от ценното ти време да бъдеш с всички нас. Изключително прекрасна история, много ценни съвети и насоки, макар че аз съм е слушала, но по същия начин си взех много ценни съвети